Уважаеми зрители, добър вечер, добре дошли на националния стадион Васил Левски. Предстои да видим в пряко предаване по канала 1 за първи път през този сезон футболен матч на български представител в европейските клубни турнири. Локомотив София срещу Борец Чачък. Среща реванш от втория предварителен кръг в турнира за купата на УЕФА. Първият матч завърши 1-0 в полза на скромния сръбски тим. Сега да се надяваме, че червено-черните няма да повторят играта си от Смедерово и ще станат първият български отбор, който продължава напред, като поставят едно добро начало за нашите представители, които продължават утре и в други ден своето участие в турнирите за купата на УЕФА. Повече мъжество се изисква от Локомотив София днес. Пълно себераздаване и много важно спокойствие в сублимните, във важните моменти на този матч. Това може би ще доведе Локомотив до успеха, ако иска и този сезон Локо да гледа нависоко. В матч номер 30 в турнира за купата на УЕФА за Локомотив София можем само да пожелаем успех на този тим, който направи една уникална серия в последните два сезона в евротурнирите. Визирам най-вече не миналия, по-миналия сезон, когато Локомотив записа 6 поредни мача без загуба. Допълнени от два от миналия сезон и стана първи български отбор с 8 поредни мача без загуба в европейските клубни турнири. Една много добра серия, която бе прекъсната миналия сезон от френския арен на стадион Българска армия, когато Локомотив София загуби с 1-3, но същевременно в реванша пък Локомотив София се превърна в първия български отбор клубен, който побеждава френски тим на негова територия. Локомотив спечели реванша с 2-1. Това беше миналата година. Сега Локомотив започна с фал старт срещу Борец Чачък. Загуба с 0-1, както вече изпоменах. Загуба, която едва ли някой е очаквал, тъй като Локомотив София като класа, като традиции и въобще като име в Европа с близо 50 срещи в различните турнири, далеч превъзхожда своя тим. Двата отбора вече излизат на терена. Локомотив София този път в титулярния си червено-черен спортен екип срещу Борец Чачък, които пък в матча реванш ще играят с резервния си синьо-бял спортен екип. Странна екипировка има Борец. Титулярния им екип е същия като този, само че синьото е заместено от червено. Сериозна гитка ще подкрепя столичните железничари, нещо много приятно. Главен арбитър на този матч от Норвегия Свен Одвар Моен с помощници, неговите сънародници Свен Инге Викен и Ким Андре Йонсен. Дълги имена норвежците. Да се надявам в коментара, от който е от стадион Васил Левски, по-малко да споменаваме техните имена. Капитаните на двата отбора Драган Драгутинович и Кристиян Добрев. Ето и съставите на двата отбора. Локомотив София с номер 1 на вратата Игор Бонзолич, 3 Ванет Заферович, с номер 5 Георги Марков, 7 Даниел Богданович, с номер 8 Виктор Шпишич, 11 капитана, който виждате в гръб Кристиян Добрев, с номер 14 Саша Антунович, 22 Иван Бандаловски, с номер 23 Иво Иванов, 28 Зоран Балдовалиев и с номер 30 Димо Атанасов. Старши треньор на Локомотив София Драгомир Окука, това е неговия колега Ненат Милованович, наставника на Борец Чачък, който ще ръководи отбора от Чачък в трети матч, след като поет има малко преди първия двубой срещу Локомотив София турнира за купата на УЕФА. Ще стане въпрос по-натам в моя коментар. Сега зърнахте и Окука преди малко. Сега състава на гостите от Сърбия. С номер 12 на вратата Бранко Граховец, 4 Драган Драгутинович, 5 Александър Игнятович, с номер 6 Бобан Дмитрович, 8 Милош Стойчев, с номер 9 Игор Гъркаец, 10 Бобан Стоянович, с номер 11 Владимир Кърнинец, 13 Зоран Антич, с номер 14 Марко Могоша и с номер 26 Славко Марич. Начален съдийски сигнал в този матч на Свен Одвар Моен. Ще търсим гол от самото начало. Бърз гол такъв. Това заяви Окука вчера на пресконференцията след тренировката на Локомотив София. Общо взето сериозни разговори, сериозни анализи на играта на столичните железничари е направил Сърбия, на който изключва въобще като вариант отбора му да отпадне от турнира за купата на УЕФА. Разбира се, ние всички се надяваме това да се случи, тъй като, както вече ви казах, Локомотив София далеч по-опитния, по-класичния
класния отбор от Борец. Това го показа до голяма степен и матча в Смедерево, където Локомотив през първото полувреме беше така доста по-добре седя на терена, но в крайна сметка допусна един изненадващ гол, след което така и не успя да го върне. Веднага се насочваме към терена и правим бърз преглед на двете 11-торки. Онези от вас, които следят футбола в България, най-вече отбора на Локомотив София. Вероятно са забелязали трите промени, които Окука направи. Иначе той не обичаше да прави такива. Общо взето отбора на Локомотив се представи в един и същи стартов състав в четирите матча, които е изиграл през този сезон. Три в А-група и един в Борец. Да видим обаче сега тази атака. Това е Богданович, новото попълнение на Локомотив. Центриране на Богданович. Няма да стигне дълги в удар. Добре, беше затворен там. Черногорец с малтийски паспорт, родом от в Либия. Сега връщаме се към 11-торките. Локомотив с подчертана офанзивна схема с двама в атака. Лицето на Зоран Балдолев и на Саша Антонович. Три промени е направил Окука. За какво става дума? Димо Атанасов и Даниел Богданович са новите хора, които ще тормозят сръбската отбрана по фланговете. Те заменят съответно Христо Златински в лявата зона. Димо Атанасов ще го заменя, а отдясно Даниил Митев е отстъпил мястото си на Даниел Богданович. И една промяна, най-вече с офанзивен характер, е започването като титуляр на един от любимците на локомотивската агитка, 34-годишния Саша Антонович, който е на върха на атаката. Той е заменил Светослав Дяков. Светослав Дяков, естествено, е футболист с функции предимно като разбивач. Редом Диво Иванов, но сега той е изваден от титулярите, за да се даде място на Антонович. Цел естествено да се бележат голове. Топка за именно за Антонович не стига до него. Шпишич, след като Антонович е станал центъра на атаката, е се върнал малко по-назад. Сега центриране Шпишич! Удар от въздуха с десния крак над вратата. Иначе схемата на Локото е ясна. 4-4-2. Ето го Шпишич, който донесе победата на Локомотив София срещу Миньора в първия кръг. Той беше голмайстор и във втория в А-група срещу Пирин. Изпусна две чисти положения с Медерово, харватина. Сега отново се озовава стрелкова позиция. Нямаше обаче, не можа да отиграе тази центриране на Богданович. След малко, разбира се, ще ви запознае с 11-те на Борът Чачък. Един тази атака на Локомотив. Добре започват българите, пресират своя съперник в неговата половина. Това в случая прави Димо Атанасов. Тъч в полза на Борът. Две промени в състава на Борът Чачък. Те имат един наказан футболист. Това е Коцич, който бе титуляр в първия матч. Един от най-опитните играчи на Борът Чачък е наказан за два жълти картона. Неговото място е заето от Могоша в средата на терена. Футболист с номер 14. Да видим сега тази атака на Локомотив. Бандаловски турмози Марич. Добра игра на Бандаловски. На сметка сърбите просто изчистват напред. Българите бързо се ориентират и си връщат притежанието на топката. Другата промяна в състава на Борът е включването на Драгутинович на мястото на Боян Павлович. Именно Боян Павлович беше човека, който вкара първия гол, т.е. единствения гол в първия матч, където Борец успя да спечели. Боян Павлович отстъпил своето място. Сега е резерва за сметка на Драгутинович. Това са двете промени в състава на Борец Чачък. Иначе схемата на Борец и в този матч е 4-4-2. В защита действат Антич отдясно, Игнятович и Дмитрович в центъра. Дмитрович, между другото, един от най-опитните, много стабилен бранител. Ще стане дума и за него. С име в сръбския футбол. Отляво действа Марич. В центъра на средната линия на Борец Стойчев отляво. Кърнинец и Могоша в центъра на Стоянович отдясно. Напред Гъркаец и Драгутинович. Видим тази атака на Локомотив. Димо Атанасов, центриране не е особено добро. Добре излезе Бранко Граховец и успя да хване тази топка. Силни 5 минути на Локомотив София. Както вече изпоменах, бърз гол ще търси Окука. Ще ги почваме от самото начало, каза той вчера. Естествено няма да забравяме за нашата отбрана. Сега Стоянович с топката. Той много ни претесни в първият двобой. На два пъти с негови силни удари едва не поразиха вратата на Бонзолич.
Хубаво двойно подаване. Шпишич от дясно пресреща по неправилен начин, пресиран от Митрович. Свободен удар в полза на Локомотив. Една корекция ще направя. Стойчев, който ви казах, че играе в средата на терена. Така игра поне в първи двубой на борец. Сега партнира в атаката на Гъркаец. А иначе в средата на терена ще играе Драгутинович. Едва ли имената на сръбските футболисти ви говорят кой знае колко много. Борът Чачък е един отбор без каквито да било традиции в Европа. Да видим обаче сега този свободен удар. Саша Антунович търси позиция. Иво Иванов е там, директен обстрел, топка в аут. Иначе беше интересно като решение това изпълнение. Меш Пишич. Топка за Стоянович, няма какво той да достигне. Ванет Заферович. Ванет Заферович, един от футболистите с най-постоянни изяви. В последния кръг на А група се изпроси червен картон. В интерес на истината, Локомотив София беше ощетен от съдиите. Ние футболните коментатори, специалисти няма как да изкривим истината и да кажем, че два чисти гола на Локомотив бяха отменени. Естествено, Локомотив не е първи отбор в вече три кръга в А-група, които недоволстват съдиите. Сега добра игра там на Иво Иванов, задържан отзад. Веднага изпълни Иво свободния удар. Шпишич добре действа. Антунович с гръб към вратата, комбинира с Богданович. Също него Марич, центриране на Богданович. Точно от пътя на топката се оказва Марич. И Мило Стойчев подхваща атака. Тя преминава през Марко Могоша. В ляво Стойчев е свободен и ще получи. Е, това е Гъркаец, простете. Дясно дига ръка Стоянович, топката не стига до него. Стоянович. Добра игра на Кристиан Добрев. Чиста игра на капитана Локомотив София. Комбинира с Димо Атанасов. Празно пространство пред Димо. Шпишич. Кристиан Добрев. Изкарва Кристиан. Топката извън пределите на игрището. Тъй като Бобен Стоянович лежи на тревата. Кратка пауза. И казва няколко интересни неща за отбора на борец. Както вече изпоменах, Тим... Без каквито да било традиции в европейски футбол, докато гледате повторението на чиста игра на Кристиан Добрев. Въпреки че борец е по-стар отбор от Локомотив София, създаден през 1926 година. Отбора никога не е бил във висшата лига на Югославия, по времето, когато съществуваше, разбира се, такава държава. Тогава в нея играеха и много силни сръбски, хърватски, словенски отбори. За сметка на това, борец Чачък е рекордьор с спечелени точки във втора сръбска дивизия. Държи рекорда, като мина 1000 точки. Иначе от 2003 година отбора, постоянно вече 5 поредни години, е във висшата лига на сръбския футбол. А що се отнася до европейските му изяви, те се ограничават с два мача срещу молдовския Дачия в първи предварителен кръг в турнира за купата на УЕФА. Първият матч борът завърши 1-1 в Кишинео. Стоянович успя да изравни тогава резултата от Дуспа 6 минути преди края на реванша. Борът в град Смедерово, тъй като Стоянов Чачък не притежава нужния лиценз за матчове в Европа. В Смедерово тогава борът успя да спечели с 3-1, след като губеше с 0-1, но успя да обърне резултата. Двама от голмайсторите тогава, сега ги няма. Задържане Кристиан Добрев. Може и жълт картон да се покаже в тази ситуация, но се ограничи съдията. Карнинец го задържа. Котич и Лазович тогава обърнаха резултата до 2-1. Гъркаец в 82-та минута успокои домакините.
А иначе отбора на Бора Чачък успя да се класира по служебен начин в турнира за Купата на УЕФА. Нещо подобно като нашия Черно море през настоящия сезон. За какво става дума? Земун, който играе във втора сръбска дивизия, игра финал за Купата на Сърбия срещу Партизан Белград. Земун загуби. Крайна сметка отбора на Земун не получи лиценз, но трябваше да бъде излъчен още един представител. И това беше именно следващия отбор в класирането. Именно отбора Чачък. Шпиши центрира за разбъркване. Изчистиха сърбите топката. Иначе борът завърши четвърти, но забележете на цели 34 точки след шампионите от Партизан Белград. Това се прави голяма разликата в класите между в сръбския футбол, между отбори като Партизан и Цървена звезда със следващите ги в класирането. Трети финишира Войводина, а четвърти борът Чачък. Иначе няма някакви, кой знае какви известни футболисти в състава на Борец. Две думи за техния треньор, който преди малко го видяхте. Това е Окука, треньор на Локомотив София с бялата риза. Точно до него Данил Дончич, бивши играч на Локомотив София, който изкара дълъг период в Малта с доста добър успех. Сега е помощник на Окука и преводач на сърбина. Добре започват Локомотив този добой. Вече 12 минути от неговото начало. Нарушение срещу Шпичич. Надясно към Даниел Богданович. Даниел Богданович с Марич, срещу него Марич доста лесен за преодоляване в първия матч. Изобщо бековете, ако мога така да се израза, са по-слабото звено на отбора на Борец. Това поне се видява в първия матч. Но свободен удар в полза на Локомотив София. Казах ви за бековете. В първият двубой из Латински и Данаил Митев доста лесно ги преодоляваха, но пък централната им двойка защитници, а именно Дмитрович и Гнятович, са много стабилни. Сега нов свободен удар за железничарите. Шпишич изпълнява остро центриране. Стената отбива, разбъркване. Задна ножица удар след това на Антонович. Има и съдийски сигнал. Има съдийски сигнал. Опасна игра на Ванет Заферович, който в опита си за това ефектно изпълнение закачи сръбския футболист. Още веднъж повторението. Ето го Ванет Заферович. Удари в лицето. Естествено, без всякаква умисъл за топката игра хърватина. Удари в лицето Болен Стоянович. Болен Стоянович, между другото, понеже акцентирахме вниманието ви върху него при тази ситуация. Игра с Хайдук Кула преди две години срещу отбора на ЦСКА. Доста се поизмъчиха тогава армейците, за да стигнат до успеха след 0-0 на стадион Българска армия. Един на един в продължението в Кула. С един късен гол тогава успяха да се измъкнат през игрени уши ЦСКА в продължението на мача в Белград. Именно в първият двубой тогава Стоянович излезе в игра. Ето го сега се играе с топката, греши с паса, Шпишич същото. Не е точен, Карнинец. Драгутинович връща назад към Дмитрович. Ще ви кажа и за него няколко думи след малко. Дмитрович е най-опитният в състава на борът Чачък на 36 години. Драгутинович надясно за Антич. Естествено, с дълго подаване се търси деветката Игор Гъркаец. Няма чужденци в отбора на... Няма някакви гръмки имена. Пак ви казвам, в отбора на Чачък. Ако разбираш се, не приемем, че Стойчев и Могоши са чужденци. Те са черногорци, но едва ли се броят за чужденци. Доскоро Сърбия и Черна гора бяха една република. Сега са съвсем различни. Дима Атанасов пред центъра. Виктор Шпишич. Опитват се с едно подаване да играят Локомотив до този момент. Показват разнообразна игра. Даниел Богданович. Центрира на Богданович. Изпреварен е Иво Иванов от Дмитрович. Заферович спокойно. Игнятович с глава. Надясно. Това е Бобан Стоянович. Много добър футболист е Бобан Стоянович. Направи впечатление в първия двубой. Много е бърз и много силен удар. Той, между другото, с Дмитрович са най-известните имена в състава на Борец. Да видим сега тази бърза атака на Локомотив София.
Зоран Балдовалев решава да играе сам правилно, реши, тъй като с около 2 метра зад него беше Саша Антунович. За другото, Саша Антунович е нещо като бог в град Смедерово, където се игра първият двубой борец Локомотив София. Да видим сега обаче тази атака на гостите. Добра игра на Бандаловски. Сега именно младият 21 годишен десен защитник Локомотив София поема напред и се справя доста добре. Вдясно трябва да подаде на Богданович и го прави. Богданович раздава наляво, където Димо Танасов. Димо Танасов греши и след това не го разбраш, Пишич. Отново футболист на борец лежи на тревата. Отново това, ако не се лъжа, Стоянович. Не, не е Стоянович, това е централен нападател Игор Гъркаец. Може би прави впечатление емблемата на Шкода на фланелките на Бора Чачък. И сигурно си казвате, борът е толкова добър тим, че такава реномирана марка в автомобил строението като Шкода рекламира. Не е точно така. Не, че Шкода не е реномирана марка и участник в световния шампионат по рали, но борът просто получава известна сума финанси, разбира се, за да носи тази емблема на фланелките си, тъй като е представител на официалният представител на Шкода за Сърбия е рекламодател на отбора на борец. Центриране за Богданович. Добра игра на Марич. След това отново чистене напред. Локомотив София диктува играта. Саш Антунович, двойно подаване. Добра игра на Дмитрович. Марич, притесняван от Богданович. Богданович за първи път започва титуляр. До този момент се справя добре. Чиста игра на Бандаловски. Сега Шпишич влиза в наказателното поле Харватина. Греши с паса. След това продължение. Удар 1-0 за Локомотив София. Димо Танасов извежда железничарите напред в 18-та минута след тази атака от дясно. И добрата асистенция на Саша Антунович. Димо Танасов заличава пасива на Локомотив от първия матч. 1-0 за отбора на Локомотив. Чудесно начало на отбора на Окука. Ето ги екзалтираната футболна гитка на Локомотив София. Димо Танасов с първи негов гол в евротурнирите за отбора на Локомотив София. В неговия 8-ми матч Димо натрупа опит с участието си най-вече в по-предишния сезон в важни двубои като този с Фейнорд, с Македония Георги Петров. Ето, видяхте ли неговия удар. Хубавия поглед на Саша Антунович, който го видя, че е свободен малко зад границата на наказателното поле. Удар от Кукуво. 15 метра. Димо Танасов в 18-та минута прави матча 1-1 в общия му резултат. Димо Танасов. Казах ви, че той е една от промените на Окука. Едва ли Сърби не съжалява, че го е пуснал в игра отново. Той сега центрира и отръка на Александър Игнатович ъглов удар за Локомотив София. Иначе Димо неизменно се появяваше като резерва във всеки един матч на Локомотив от началото на сезона, включително и първият двубой срещу Бора Чачък. Днес обаче е титуляр до този момент. Отблагодарява на треньора за това доверие, което му гласува. Глофудър за Локомотив София. Шпишич ще го изпълни. Чудесно начало. Сега трябва малко да се по-успокоиме. Отново сега топката е чистена. Отново Димо Танасов удар на Димо. Малко му избяга кълбото. А и удара му беше с по-слабия десен крак. Локомотив София в тази 18-та минута. Видяхте добрата работа от дясно и на Шпишич, и на Бандаловски. И добрия поглед на Саша Антунович. Сега чудесна игра на Димо Танасов. Прави смешен десния бранител на сърбите. Центриране на Димо на далечна града. Греши вратаря първи момент. Не се знае още къде е топката, поне вратаря не знае.
Удар на Иво Иванов и пред гола чисти, пред гола чисти Бобан Дмитрович. Сега трябва да използваме, докато сърбите са още в паника. Абсолютна паника лъкаш от действията на тяхната отбрана. В крайна сметка опитният 36 годишен Бобан Дмитрович успя да ликвидира тази опасност и чиствайки топката от границата на вратарското поле на опразненето от Граховът с врата. И вече ще видим и жълт картон в ръката на Свен Одвар Моен, младият 29 годишен арбитър от Норвегия. На жълтия картон за футболиста с номер 9, Игор Гъркаец. Да, бръкна отзад, непозволено в краката на Георги Марков. Обикновено ролите са разменени в повечето от случаите. Георги Марков е човека, който си позволява подобни фриволни действия. Но сега бранителя бе фаулиран от централния нападател. Сега трябва да внимаваме. Лесно загубихме топката. Стойчев. Стойчев. Добре, добре задържа топката. Притича обаче Даниел Богданович. Успя да му отнеме. Иво Иванов. Добре. Савич, който в момента не е на терена в отбора на Сартиц Медерово. Там преминаха Спартак. Локомотив София също борец. Що се отнася до Саша, въпреки че е така понатежал малко. Има изключително верен и точен поглед върху играта. Това доказа и гола в 18-та на минута на Димо Атанасов. Нова атака на Локомотив Савич. Иво Иванов търси в ляво, но много неточно от Димо Атанасов. Добра игра и на Антич. Сега Стоянович. Няма с какво отбора на борец да изненада Локомотив София, когато Локомотив София играе раздвижено, играе с едно докосване на скорост. Както вече изпоменах, дори първия матч отбора на Локомотив беше с класа, но странно защо след като го пусна този елементарен гол от Павлович в 46-та минута тогава, разконцентрира своята игра и не успя да отговори на удара с удар. И изигра един, бих казал, слаб матч. Този път топката не стигна до Богданович. До Гоша, не стига и до него. Добър шпагат на Заферович. Сега Драгутинович. Грешка на Драгутинович. Шпишич, възможно за бърза атака на Локомотив. Не се разбраха. Шпишич и Саш Антунович. Може би Хърватина трябваше да потърси по-бързия Балдовалив. Между другото, Балдовалив, може би, не го споменавам много често от началото на този двобой. Вече 28 минути. Македонеца. Чисто известно, така малко изолиран от играта. Атака на Локомотив от дясно. Бандаловски, силен десен фланг на Локомотив. Богданович сега центрира за Балдовалиев. Изчиства Игнатович. Сега Цоко с топката, Саша Антунович. Трудно мога да му отнемат, но пък и той с гръб към вратата е безопасен. Иво Атанасов, топката стига до Балдовалиев. И това е дуспа за Локомотив София. Не, не, няма да има дуспа. Аз ще има жълт картон. Стори ми се в първия момент, че съдята посочи бялата точка, а той си е бръкнал в джобчето. Няма да има дуспи за Локомотив София, а своевременна реакция на съдята. Аз лично мога да оспоря малко неговото решение, виждайки това повторение. Виждам, че първи до топката стига Балдовалиев през ръцете на вратаря. И определено мога да кажа, че не беше прав арбитъра Свен Одвар Моен. Разбира се, Балдовалиев определено игра, за да се спечели наказателен удар в тази ситуация. Но едно нещо е важно. Първо македонец стигна първи до топката. Жълт картон също време е за него. Първи до топката и през ръцете на Граховац определено имаше съприкосновение. Но... какво да ви кажа, уважаеми приятели на футбола, искаше ми се да има дуспа. По-моему, можеше и да се отсъди. Но в крайна сметка арбитъра е човека, който най-правилно преценява. Беше и близко този съдя. Той, между другото, е на 29 години, но с едно доста завидно самочувствие за тази възраст като футболен арбитър. Аз определено мога да кажа, не че, разбира се, има известна доза пристрастност в мене, което е нормално.
Имаше се прикосновение между ръцете на вратаря и Балдовалиев. Спираме се с коментара за тази ситуация. Тъмън казах, че Балдовалиев е изолиран от играта. Ето, че той влезе в центъра на камерите с тази ситуация в 29-та минута. Което пък ме навежда мисълта, че именно за подобна, айде да не е подобна, но така сходна ситуация в първият двубой на Локомотив в Кюстендил срещу Виньор Перник, Балдовалиев си изкара жълт картон тогава. Тогава със сигурност мога да кажа, че нямаше дуспа срещу него. Той вече имаше един жълт картон. Опита се да симулира и вместо дуспа, разбира се, спечели втори жълт картон и оставя отбора си в труден момент с човек по-малко. Сега, според мен, имаше нарушение срещу него. В крайна сметка, пак е санкциониран с жълт картон. Сега, благодарение на оплодилитостта на Балдовалиев, гостите сгрешиха, но след това не можахме да се организираме в атака. Дмитрович се впуска в предни позиции. Голва зоната си. Драгутинович назад към Марич. Видях ти окука. Преди малко. Добра игра на Георги Марков. Добра игра на Георги Марков. 36 годишният бранител, който когато има ден, когато играта му спори, просто е истински мохикан. Но има и такива дни, където Георги Марков се превръща и в футболист, опасен и за двете врати. Да видим сега обаче тази атака на сърбите. Могоша пропуска. Дмитрович, Марич. Много атака на сърбите. Това е Стойчев. Играта е спряна от Свен Огърмоен. Първо по време, 32 минути от неговото начало. Локомотив София продължава да води срещу Борът Чачък с 1-0 с гола на Дима Танасов в 18-та минута. Гол, който прави общия резултат от двата мача 1-1. Тук е място да кажа, разбира се, до края на този двобой имаме безкрайно много време, но ако този резултат случайно се запази, ще гледаме и продължение по 15 минути. А опитният Антунович успява си да спечели тази топка от Игнатович. Сега Локомотив, Шпишич. Преследвано Драгутинович. Шпишич, чудесен поглед към Богданович. Двойно подаване. Богданович не можа да играе с топката, иначе само трябваше да се сложи крака и да влезе в коридора в чиста позиция срещу вратаря. Засада. Сега двама футболисти. Един със сигурност. Гракаец беше в положение офсайд. Ето го. Сега пък това остро влизане на Георги Марков. Държи се за ръката, тя е без това му превързана на Георги. Но няма да има проблеми да продължи този двубой. Явно в ситуацията преди 15-ти минути, когато гъркаец фаулира Георги Марков, так Георги му е запомнил номера, сега си му върна жеста. Заферович. Шпишич, не, това е Балдовалиев, простете. Кристиан Добрев. Опит да бъде намерен на Димо Танасов. Внимава футболиста с номер 13 Зоран Антич. Зоран Антич, бая ядове ще бере също Димо Танасов. Дима е много по-бърз от него, много по-повратлив. Ето сега и търси позиция да намери топката, но не я спре добре. Ето го Димо Танасов, голмайстора в днешния матч. Зърнахте го преди малко. Той дойде в Локомотив София през 2003 година, вече пети сезон кара в Надежда. Дойде от отбора на Павликени. И все пак 8 мача в Европа записа Димо през последните 3 години. Богданович. Георги Марков търси с далечно подаване Виктор Шпишич. Мога да кажа, че Шпишич в тази си роля, в който е поставен в днешния матч от ОКК, зад двойката централни нападатели, като свободен халф, градивен халф, плеймейкър, се справя изключително добре. До сега Шпишич бе използван като втори нападател за човека, който виждате в момента, Зоран Балдовалиев. И освен с пропуските си, Шпишич така не винаги имаше успех. Разбира се, както вече изпоменах, отбеляза два изключително важни гола срещу Миньор Перник и срещу Пирин Благоевград, но пък и пропусна доста. Най-вече две чисти положения в Смедерово. Също борец.
Днес също се отличи с пропуск от чиста позиция. Но пък е много полезен зад нападателите. Сега свободен удар за Борат Чачък. Борат Чачък. Зебрите, както ги наричат в Сърбия, са футболистите сино-бяло на терена. Зебрите са и Дуйсбург, Германия. Борат Чачък е на светлини години от отбора на Дуйсбург. Марко Могоша. Черногорец ще изпълни този свободен удар. Стена само от двама човека и изключително преселение около точката за Дуспа. Има. Какво отсъди сега съдята? Дуспа в полза на Борец. Ето това е едно, бих казал, ако не скандално, то много интересно решение за задържане при по време на центрирането. Дуспа в полза на Борец. Това повторение не ме убеждава в правотата на главния арбитър. Футболистът с номер 11, ако не се лъжа, задържан от Иво Иванов. Това, което видях, че той падна на тревата. Изключително спорно отсъждане на главния арбитър в този матч, Свен Отвар Моен, особено след като даде жълтия картон преди 5 минути на Зоран Балдовали за чиста дуспа в наказателното поле на Борец. Не мога. Каквото и да ми повтаря нашия режисьор Иван Заша, да се убеда, че съдията е прав. Дуспа! И един на един точно изпълнение в 37-та минута на Бобан Стоянович изравнява резултата. Много важен гол за отбора на Борец. Бих казал, незаслужено отбора на Борец стига до това равенство. Не мога да се убеда, че имаше дуспа в тази ситуация. Но в крайна сметка 37-та минута Бобан Стоянович изравнява. Имаше футболист на Борец при центрирането, който падна на тревата. Нито видях да бъде задържан, нито нещо подобно. Сега единствената алтернатива пред Локомотив София е да гони два гола. Продължение определено днес няма да има. Така че който има някаква програма за запланувана след мача, да знае, че може да си я следва. Странно защо обаче този арбитър така повлия. Саша Антунович. Дано отбора на Локомотив да запази присъствието си на духа в минутите до края на първото полувреме и разбира се в дългото второ. Тотално надмощие на Локомотив. Тотална разлика в класите. Един неориентиран млад съдия от Норвегия, който определено насочи матча в нежеланата от нас посока и определено в една посока, която само той си знае. Може би трябваше да се обада на Михаил Мадански преди матча, да го питам как свири този Свен Отвар Моен на двубоя България-Германия от Европейското първенство за юноши, където загубиха с 3 на 0. И какви са му били впечатлението относно този матч. Сега Локомотив атака. Шпишич, двойно подаване, Шпишич, страхова позиция. Ето това е страхотно положение. Шпишич, доста трудна топка се опита да достави за Богданович. Още веднъж двойното подаване Саш Антунович Пишич. Бе и задържан от номер 11, но в крайна сметка не се опита да хитрува. Но то какво да се опитваш да хитруваш при този арбитър? Ами да си довърши ситуацията с Пишич, но малко загуби стабилност в последния момент и затова това центриране се оказа малко остро и силно за Богданович. Локомотив тотално доминира над Борат Чачък, но до този момент не е в по-неизгодната позиция. Локомотив 1, Борат Чачък 1. След попаденията на Димо Атанасов 18-та не Бобан Стоянович в 37-та минута. Сега чудесно спасяване този път. Адмирации за първи път мача и за Бранко Граховец. Чудесен удар на добър удар по диагонала на Даниел Богданович. Виждате го в близък план. Ето и още един път атаката. Отново с чудесно изведещо подаване на Саш Антунович и без подготовка. Хубав удар в далечния ъгъл на Граховец, но и неговото пласиране бе добро. Успя да плунжира и да спре пътя на топката.
Това се случи в 40-та минута. Дано да има справедливост днес на стадион Васил Левски, тъй като справедливостта до този момент не възтържествува. Локомотив София тотално доминира. Борец няма една сносна атака. Има една измислена дуст под главния арбитър Свен Олвер Моен. Аз представям да хвърлям основната вина, разбира се, върху арбитъра, но в принцип две ситуации, двете наказателни полета, премерени с различен аршин. Георги Марков. Центриране за Богданович. Надскочен е сърбина във въздуха. Другото, което беше най-хубаво от цялата ситуация, да видим обаче сега тази атака на футболистите от Борец. Остава и сега да свирне Густо Сидята и вече ще бъде края. Чиста игра на Вандаловски. Успяхме да отнемем топката. Богданович. Сега лежи на тревата Гъркаец, но играта не е спряна. Антунович с гръб към вратата. Разбира се, трябва да получи подкрепа. Шпишич! Шпишич има възможност да шутира удар в аут на Шпишич. Още една атака. Общо взето футболистите на Локомотив София при всеки един техен набег към противниковата врата вещава опасност. Не мога да видя сега какви демонстрации и какво иска да направи Игор Гъркаец, като е толкова за умиране, ми да излиза да му оказват лекарска помощ навън, а не да хвърля кори и футболни обувки и така нататък. Няма кой да го пусне да си мине там като напарат в наказателното поле на Локомотив София. Изключително чисто действаше Иван Бандаловски. Ето го тук, вижте още един път. Няма никакво съприкосновение. Той тръгна да става и в един момент умря. Да. Еми, трудно е. Когато те мачка 43 минути. Най-хубавото нещо за Борец, разбира се, този резултат от двобоя до този момент. Поглежда Свен Одвар Моен своя часовник. Сигурно ще даде малко повече добавено време на първото по време. Добър манж за Шпишич. Участва при всяка една атака на Локомотив София. Мал шанс за него на два пъти. В 26-та минута, когато стреля в аут. Въпреки, че преди минути, ако беше се опитал да проси дуспа, щеше да я получи 100%. Но прави чест на хърватина, че не се опита да хитрува, както това стори Карнинац, когато се строполит наказателното поле на Локомотив в 37-та минута. Димо Атанасов, неточен пас на Димо към Кристиян Добрев. Двамата сега се обясняват кой тръгнал, кой не му подал на време. Ето и смяната в състава на Борец. Играта напусна Игор Гъркаец. На негово място футболиста с номер 22. Това е Дарко Лазович. Млад нападател на отбора на Борец Чачък. Дарко Лазович с номер 22. Той, както вече изпълнах, Дарко Лазович кара първия гол за Борец срещу Дачия при домакинския двобой. Саш Антунович. Похвала и за неговата игра през първото полувреме. Асистира за гола. На няколко пъти освободи свои съотборници. Ъглов удар сега след играта на Балдова Валиев и на местата на Александър Игнатович. Отказаха се от късто изпълнение локомотивците. Центриране на далечна града. Заферови скача с глава. Там е обаче и Граховац. Още едно добро намеса на сръбския врата, след като преди малко беше блестящ след удара на Богданович. Сега също толкова добре, след като от Заферович централния бранител на Локомотив София игра с глава. Още веднъж повторението на ситуацията. Положението е заучено. И общо взето адмирации за Граховец.
Не съм водил точна статистика, уважаеми приятели на футбола, но според мен ударите, които са отправили футболистите на Локомотив София, говоря и неточни и точни, са близо 10 от началото на мача. Богданович, чудесен пас сега и какъв пропуск, на Саша Антунович. Не оцели топката Саша. Още веднъж повторение. С левия крак. Чиста позиция за Саша Антунович. Трябваше Саша, трябваше в тази ситуация да бъде точен. Близо 10 удара са отправили футболистите на Локомотив София през това първо полувреме. Половината от тях са точни. Заферович спокойно изпревари Лазович. Сега трябва Бонзолич да действа хладнокръвно. Точно това прави. 3 минути добавено време показа Кен Хенри Йонсен. Играта бе спирана на няколко пъти. Рядко се срещи 3 минути добавено време на първото полувреме, но така е преценил норвежки арбитър. Ние нямаме нищо против, тъй като Локомотив София тотално превъзхожда своя съперник през първото полувреме. Нито едно голово положение за отбора на Борат Чачък. Един единствен удар на Карнинац в аут и една измислена дуспа на главния арбитър в 37-та минута. Това ако актив, здраво на кажи, към другата врата, изключителна жега. Добра игра на Балдовали, Фибо Иванов. Надясно Богданович. Добър матч за Богданович днес. Дано да издържи целия матч, тъй като той не е готов кондиционно за пълни 90 минути. Сега нарушил правилата Богданович и ще има сериозно лежане на Драган Драгутинович. Така ще бъде до края. Опасна игра определено имаше на Даниел Богданович, въпреки че той игра с топката и въобще не закачи главата на Драган Драгутинович, но в кръка на нашия футболист беше точно пред погледа на сърбина. Опасна игра от всякъде, но пък едва ли болките са толкова силни в сръбския футболист. Сега недобро спиране на Даниел Младенович. Георги Марков. И той е неточен. Малко остана до края на това 3-минутно добавено време. Чиста игра на Георги Марков. Сега трябва да се опитаме да организираме една хубава последна атака. Защо не е да правдата да възтържествува на стадион Васил Левски. Кристиян Добрев. Нямаме много време. 30 секунди до края на продължението. Саша Антунович. Добре. Лошо. Няма вина Дима Танасов. Топката го удари в крака. В задната част на крака. Драгутинович. Добре излиза Георги Марков. След това е фаулиран. Авантаж на норвежки арбитър. Едно от хубавите му решения през първото полувреме. Бобан Митрович. Надясно за Антич. Лазович. Край на първото полувреме. Локомотив София, Борат Чачък един на един. Тотално надмощие на Локомотив София. И като положение, и като удари, и като притежание на топката. Нямахме шанс обаче да се разпишеме повече от един път, а пък шанса за сърбите се открива в 37-та минута, когато те успяха да изравнят резултат от точно изпълнена дуспа от Бобан Стоянович. Как станаха головете? Ето го първия в 18-та минута. Димо Атанасов откри резултата. След добрата игра от дясно на локомотивската атака и паса на Шпишич и добрия поглед на Антунович, който видя непокрития Димо Танасов и той откри. След това пред вратата на Граховец вреше и кипеше. Така обаче топката не влезе за втори път в неговата мрежа. Стигне се и до двете спорни положения в 29-та минута, когато не бе отсъдена дуспа за Локомотив София, а вместо това бе показан жълт картон на Балдовалиев. Само 8 минути по-късно. Не стана ясно защо главният арбитър Моен от Норвегия пък даде дуспа в полза на Борец и видяхте, че Стоянович, въпреки добрата намеса на локомотивския вратар Бонзолич, успя да изразва. Уважаеми приятели на футбол, отново сме на стадион Васил Левски за второто полувреме на срещата реванш от втория предварителен кръг на турнира за купата на УЕФА между отборите на Локомотив София и Борат Чачък. Ето го главното действащо лице от първото полувреме. Свен Одвар Моен от Норвегия. Това норвежко лъвче, което ощети отбора на Локомотив София на два пъти с много сериозни обсъждания.
първо не отсъди абсолютна дуспа срещу Зоран Балдовалиев и му дигна жълт картон. А малко по-късно измисли такава на полувремето с колеги. Гледахме на няколко пъти повторените и просто бяхме убедени в това, което аз сега ви казвам. Локомотив София, Борът Чачък един на един, след като Димо Атанасов открие резултата за Локомотив София в 18-та минута. Да видим сега нямаше ли засада. Удар на Лазович, топка в аут. А след споменатите съдийски обсъждания в 37-та минута Бобан Стоянович изравни резултата 1 на 1. Този резултат е крайно неблагоприятен за отбора на Локомотив София, тъй като в първия двубой в Смедерово отбора на Борът успява да спечели с 1 на 0 и сега по този момент води в общия резултат с 2 на 1. Какво предстои от тук за Локомотив? Естествено да търси два чисти гола и победа поне с 3 на 1, ако иска да продължи напред. Мога да го характеризирам първото полувреме само с 2-3 изречения. Тотално превъзходство на Локомотив София. Тотално надигра българския отбор своя опонент. Отправи доста удари към вратата на Граховец. Половината от тях не намериха очертанията на сръбската врата. Другата половина вратаря на сърбите се намеси доста добре. Отбора на Борец. Нито едно голово положение. Нито един точен удар към вратата. Една измислена дус под норвежкия арбитър. Ще продължа така да говоря за тези отсъждания на съдята, защото съм безкрайно убеден в това, което казвам. Не знам дали норвежецът го направи умишлено или не, но в крайна сметка се превръща в някакъв 12-ти играч за Борец. В крайна сметка един на един след първата част. Всичко най-интересно. Те първа предстои отбора на Локомотив отново. Патака удар на Димо Атанасов в аут. Сега от тук само може да спечелим, въпреки съдийските несправедливости. Те ще бъдат забравени, ако отбора на Локомотив София успее да реализира половината от положенията, които създава от първото полувреме. А и започват в същия дух и това второ. Грешка на Георги Марков, успя да си я поправи. Набързо двете да не се торки. Много набързо, защото отбора на Локомотив подхвана своя съперник още от началото на второто полувреме. Локомотив София с номер 1 на вратата Бонзолич, 3 Заферович, 5 Марков, 7 Богданович, 8 Шпичич, 11 капитана Добрев, с номер 14 Саша Антунович, който сега играе с глава, 22 Бандаловски, 23 Иво Иванов с жълт картон, 28 Балдовалиев и с номер 30 голмайстера Дима Атанасов. Няма промени в старта 11 за Локомотив София. Ще ви съобщя набързо отбора на Борът Чачък, след като завърши тази локомотивска атака. С номер 12 на вратата Гракова, 4 Дагутинович, 5 Игнятович, с номер 6 Дмитрович, 8 Стойчев, с номер 10 Стоянович, 11 Карнинец, 13 Антич, с номер 14 Могоше, с номер 22 Дарко Лазович, който замени в края на първото полувреме Игор Гъркаец и с номер 26 Марич. Отново Локомотив в атака по левия фланг. Кристиан Добрев, центриране на Кристиян Добрев. Стига до ъгъл в удар. След като последния с топката играл футболист за сино-бяло. Доста работа за сръбския бранител, който виждате в момента. Ето го и наставникът Ненат Милованович, който подпира скамейката на Борец. Тежки минути за него. Най-добре за сръбския тим от тази вечер. Прохладна софийска вечер на Васил Левски от този момент е резултата. Да се надяваме след още 40 на минути те да не са с такова настроение. Шпишич, Богданович, разбъркване. Топката не е напуснал пределите на игралното поле. Много центриране там! И топка в аут. Отново тази топка не намира очертанията на вратата на Граховец. Отново Ванет Заферович, който в края на първото полувреме отправи един много коварен удар към сръбския вратар, който тогава спаси. Още веднъж и повторението. Могоша и Богданович. След това центрирането на Виктор Шпишич. Не беше това Заферович. В крайна сметка няма значение. Резултата продължава да бъде 1 на 1. Сега предстоят тежки минути. Това, което мога да прогнозирам. Разбира се, началото на второто по време не ми дава това основание, но предполагам, че с всяка измината минута отбора на Борец ще се затваря в собствената си половина и ще брани този изгоден за него резултат. Така се случи и в Смедерово, където след като откриха резултата в началото на второто по време, почти цялото второ отбора на Борец е прибрана в собствената си половина.
Дано обаче сега Локомотив да намери точния и верен път към вратата на съперника. Добра игра на Локомотив през първото полувреме. Добри промени е извършил Окука с включването на крайните халфове Димо Атанасов и Богданович, които бяха едни от най-активните през първата част. Добра игра на Шпишич. Отсъдето Локомотив няма от какво да се притеснява относно поведението си през първото полувреме. Тотално надмощено от железничарите, но резултатът е един на един. Данил Богданович. Добре преодолява Марич. Отново Богданович владее. Надясно свободен е Балдовалев. Балдовалев. Финт на македонеца. Удар се това с левия крак. Двама на пътя на топката. Бобан Дмитрович ликвидира опасността. Голмайстор за сърбите Стоянович. Чисто му отнето. Двойно подаване Балдовалев Марков. Сега Георги Марков. Не му е най-силното оръжие на Георги Марков. Центрирането и включването в атака. Има много силен удар той, но тук не се изисташе сила точност. Тя изневери на Георги Марков. Иначе имаше засада на Саша Антунович и тя бе своевременно вдигнато от Свен Инге Викен. Шпишич, Балдовалев, Антунович. Поднеха му топката, Драгутинович бе това. Трябва да внимаваме за контратаките на сърбите в първия двубой. Те бяха много опасни. Един път Кристиан Добрев предотврати сигурен втори гол в първия двубой. Останал очи в очи с Сигур Гъркаец. Сигур Гъркаец вече е извън сметките. Сега свободен удар. Естествено Виктор Шпишич за топката. Ванет Заферович отива около точката за изпълнение на дуспата. Най-разтрите футболисти на Локомотив София в наказателното поле е неточно центриране на Шпишич. Търси позиция Шпишич, за да получи в крайна сметка паса за Балдовалев. Кристиан Добрев, отново Балдовалев. Добра игра на Балдовалев. Опита се от трудно положение да се измъкне от ситуацията. Спечели нов тъч, който ще бъде изпълнен от капитана Добрев. Заферович. Всичките 21 футболисти са с изключение единствено само на Бонзович, са половината на борец. Така ще бъде до края, уважаеми приятели на футбола. Трябва да се борят локомотивци. По-класни отбор са по-добри, се показаха го и през първото полувреме. Да се надяваме сидийски грешки да са останали в това първо полувреме. Димо Танасов влизат в наказателното поле. Пас към Спишич. Поколеба се първи момент Хърватина дали да бие да подава на Богданович. Сега точен пас към Богданович. И неточно центриране. Аут. Казвам, че центрирането беше неточно. Може би трябваше да потърси мекото центриране с вътрешен фалц Богданович. Хубава игра сега на Бандаловски. Сега какво стана? Ами стана поредното неразбирателство между двамата, между главния арбитър и неговия помощник. Относно тъча, играта продължава. Стоянович, изчистена топка от Георги Марков. Балдовалев срещу Дмитрович. Авторитет на намеса на 36 годишния Дмитрович. Браво на Георги Марков. Чудесно от нея. Чисто. Намира Балдовалев. Избяга топката на Балдовалев. След това добре е гардира и Дмитрович. Даниел Богданович. Бандаловски. Иво Иванов. Балдовалев! Балдовалев! И така ще бъде до края. Опълченците на борец.
Иво Иванов има възможност да влезе в наказателното поле. Прави го Иво Иванов, продължава да атакува. В крайна сметка изпусна точния момент, само да подаде успоредно на вратарското поле, там около точката за изпълнение на Дуспа. Имаше двама негови съотборници. Ето тук беше момент. Вместо да влиза в да преодолява Дмитрович, притича Игнатович, успя да извади във ъглов удар. Извини се на своя съотборник Иво Иванов. Разбира се, той е само на 23 години. Юноша на Спартак Плевен. Втори сезон в Локомотив София. Един от най-перспективните млади футболисти на столичните локомотивци. 10 минути от началото на второто полувреме. Локомотив София, Бора Чачък, 1-1. Еглов удар, късо изпълнение. Балдовалев, пише, че отново Балдовалев. Центриране е там, как се разминават двама футболисти. Ето, този кръг няма ли най-сетне да свърши. Ванец Заферович. Още веднъж е повторението. Хубаво бе това центриране на Балдовалев. О, малко не достигна на Ваня. За да насочи топката. Никой не го пазеше. Имаме своите шансове и продължаваме да ги имаме. Дано да минутите до края да ги оползотворяваме. Стоянович. Богданович. Ето този пас на Богданович е пас загадка за Димо Атанасов. Иво Атанасов печели въздушен двубой, комбинира с Димо Атанасов. Чиста игра срещу него на Могош. Шпишич, дясно Богданович е свободен, получава топката, тя обаче няма да стигне до него, тъй като добре Марич излиза и пресича. И преди това съдийски сигнал, нарушение в центъра на терена, Георги Марко ще го изпълни. Минутите летят. Добре към Балдовалев. Вляво свободен е Кристиян Добрев. Излишно задържане от страна на Балдовалев. Вляво беше свободен Кристиян Добрев. Сега обаче притичва Шпишич. Силен мач на Шпишич. Жалко, че не успя да оползотвори две хубави положения през първото полувреме. Отново той е с топката. Греши обаче. Спаса топката, все пак стига в краката на Балдовалев. Иво Иванов. Отново Балдовалев. Балдовалев, мястото му е на върха на атаката. След като не е подпомаган Саша Антунович, остава изолиран. Поглеждам бързината към резервните футболисти на Локомотив София. Савич и Лопеш в дефанса, Златински, Митев и Дяко в средата на терена и Владимир Джилас като нападател. Това са резервите на Локомотив София. Според мен много скоро ще видим Джилас и няма да е трудно, като познаем, че сменение ще или Балдовали, или Антунович. Бърза атака на отбора на Борец. Могоша. Стоянович. Опити си каза думата. Сега нарушение на Стоянович срещу Георги Марков. Голмайстора Бобан Стоянович, вече ви казах, бивш играч на Хайдукула, играл се от ЦСКА. Има 13 мача за националния отбор на Сърбия. По времето, когато треньор на Плавите бе Деян Савичевич, 2001-2003 година. Мандаловски трябва да внимава. Неговият човек Стойчев в ляво искаше топката. Тя обаче преминава по другия фланг. Пас за Стоянович. Той овладява Георги Марков. Няма как да го пусне там да влезе.
Еден Стоянович се превръща в най-опасни футболист на Борът Чачев. Преди малко ви казах, че има 13 мача. Лека корекция. Тези 13 мача за националния отбор на Сърбия са за Бован Дмитрович. Другото основно има в състава на Борът. Футболистът с номер 6. Русокос е централен бранител на сърбите. Именно той има 13 мача по времето на Дейан Савичевич. Иво Иванов. Бандаловски. Бандаловски няма с кого да комбинира. Иво Иванов сега владее отново. Но точен пас на Иво Иванов. Отпитват червено-черните, но мисля, че момента на смените идва. И това означаваше жеста на окука. Не виждам футболиста на Локомотив София да загряват, но виждам този удар на Долдовалев да излиза в фаут, което ми е крайно неприятно. Мисля, че Златински ще е първият човек, който ще влезе в игра. Другия футболист, който облича фланелката червено-черен цвят, е Владимир Джилас. Очаквани промени ще настъпят след минути. Заферович. Даниел Богданович. По-добре трябва да бъде подпомаган Богданович от Бандаловски. Именно Бандаловски сега владее. Бандаловски е момче, което не се притеснява да се включва в атаките. Шпишич сега през центъра. Кристиан Добрев пък е човека на другия фланг, който също може да измисли нещо интересно. Там с Димо Атанасов те отворят много силен тандем. Ето сега отново Кристиан Добрев с топката. Лошо центриране на Кристиан Добрев. Топката излиза от наказателното поле. Дмитрович е настига. Възможност за бърза атака, което е неприятно. Трима на четирима. Гостите. Могоша. Удар на Могоша. Слаб удар. И крайна сметка без проблеми за Бонжолич. Иначе това беше неприятна бърза атака на отбора на Борът Чачев. Трябва да се поотворят и те малко, но твърде рядко го правят. Сега не действа добре Саша Антонович. Димо Атанасов. Балдовалиев. Много далече Балдовалиев от наказателното поле. Търси топката, разбира се, той, но се изолира от играта, тъй като неговата сила е да влезе на дълбочина, на скорост наказателното поле, но общо взето е между пеналта и центъра. Саша Антонович с друг ветеран Дмитрович. Кой ще наделее? Саша владее. Добре видя Бандаловски, но последното докосване на Саша не беше от най-точните. И по-скоро пасирането на Бандаловски. Ето е първата смяна, очаквана. Както вече изпоменах, Даниел Богданович едва ли ще има сили да изиграе пълни 90 минути. Той напуска играта. На неговото място Даниил Митев с номер 15. Свежест от подясното крило. Силен матч за Богданович, въпреки всичко. Запомнихме няколкото му негови слизания по крилото през първото по време. Един силен негов удар в 40-та минута. Първо съприкосновение с топката на Митев. Удар се това на Шпишич. Пак там крак слага сръбски футболист. Другата смяна ще е Христо Златински. И ако съда по поста, на който играе Златински, може би Димоше Атанасов ще е човека, който ще бъде сменен. Сега да видим кой ще стигне първи до топката. Шпишич е настоятелен. Димо Атанасов. Обръща се Димо, шутира. Кърнинът си изчиства. Отново Локомотив чрез Саша Антонович. Не, това е Даниил Митев, простете. Точно Саша Антонович беше. Кристиан Добрев. Димо Атанасов иска топката. Центриране за Саша Антонович. Спира добре Саша. Топката му избягва и ми загубила свежест в своите действия. Саша, първото му докосване беше добре, но след това в решителния момент, когато трябваше да направи една-две крачки, да догони топката, да се опита да влезе в съприкосновение или да я отиграе. Втора смяна състава на Локомотив София. Христо Златински на мястото на Иво Иванов. Пишич хвърля назад към Кристиан Добрев.
Всички футболисти са в половината на борец. Неточен пас. Златински застава на нетипичната за него позиция като вътрешен халф. Ето го сега, той играе с топката. Бандаловски, дясно, Митев е свободен и решава да играе сам Бандаловски. Подава на Митев. Добре към Златински, той има много силен удар. Златински продължава да бъде не точно последно докосване или по-скоро слаб пас. Сега може и да има жълт картон за това нарушение. Разбира се, че има жълт картон. Задържа тактически фал в центъра на терена. Виктор Шпишич задържа в гръб Марко Могоша. Жълт картон, трети жълт картон за футболист на Локомотив София. Бих казал, че първите два са абсолютно незаслужени, свързани с ситуациите в двете наказателни полета. Тук обаче нямаше спор. Явно Виктор Шпишич е гледал Олимпиадата и най-вече представянето на българските борци. Доста добър захват показа в тази ситуация. Ужасно бързо тече това време. 20 минути изминаха от началото на второто полувреме. 65 минути игра на стадион Васил Левски, Локомотив София. Борът Чачък 1-1. Така жизнено важно се нуждаем от едно попадение. Точно в този момент на матча. Стойчев губи топката от Бандаловски. Димо Танасов, той си остана на фланга. Христо Златински поиска, но Димо Танасов подаде на Митев. Митев добре към Шпишич. Златински е свободен в ляво от него. Как няма кой да подсети хървати на удар на Данаил Митев? Много неточен. Трябваше да подвикне Христо Златински на Шпишич някъде от тук. Точно зад гърба на хървати не беше Златински. Иначе изпълнението на Митев можем да окачествим като посредствено. Той сега печели въздушния двубой. Той след двубой нямаше тази първа топка. Дмитрович отново стабилен. Най-стабилният в отбраната. 36 годишният Бобан Дмитрович. С много опит. Освен за 13-те му мача за Плавите, той игра 6 години в австрийския ГАК и още 2 години в Штурм Грац. Дори има 2 участия в евротурнирите с отбора на ГАК. Бандаловски. Добър пас за Балдовалиев. Балдовалиев задържа. Добре. Отново задържа. Там е избъскан. Няма нарушение срещу него. Топката остава наше притежание. Балдовалиев. Данил Митев. Ъглов удар. Отново футболист на борът лежи на тревата. Това е едно от най- често срещаните похвати за печелене на време. Ето го и закръгления Ненад Милованович. Той пое отбора на борец непосредствено преди първия двубой с Локомотив София. Пое го от Милован Раевец. Много по-известно име от Милованович. Раевец стана треньор на националния отбор на Гана. Сега окука се ядоса, защо не беше изпълнен своевреме, но този ъглов удар Бандаловски с глава отново над вратата. Ето, за това се ядоса окука, че не изпълни Златински веднага. Иначе направи каквото може в тази ситуация Бандаловски. Той не е много висок футболист. И това не е най-силното му оръжие. Крайна сметка, един на един. Близо 70 минути игра на стадион Васил Левски. Локомотив София, борът Чачък. Един на един. Локомотив София до този момент е аут от евротурнирите.
А това беше доста неспортсменска проява. Удар в корема на Златински от страна на футболиста на Борец. Могош. Продължава Черногорец да бъде и центрира за Стоянович. Драгутинович. За Сал. Много тънка засада. Но я имаше Даниил Митев от дясно. Какво неразбирателство между Бандаловски и Митев. Затова е по-виновен Митев. След като Бандаловски, да видим сега как ще завърши тази атака. Слава Богу, топката облиза на пречната града. В тази 70-та минута Лазович. Стреля доста опасно, но за наша радост топката излезе в аут. Вижте откъде може да тръгне от едно разбирателство между Митев и Бандаловски. Сега Митев е с топката, дано да направи нещо по-смислено сега. Към Златински. Златински и той греши. Все пак топката стига до Кристиян Добрев. Центриране на Кристиян Добрев. Там е за Антунович. Пак отново Саша Антунович не може да нанесе решителния головия удар. Понатежал. Трудно се отделя от земята. Иначе, вижте, никой не му пречеше. Последния момент бе атакуван от Славко Марич. Мисля, че влизането на Джилас е жизнено важно за Локомотив София. 20 минути до края на този двубой. Отбора на Борец атакува. Добра игра на Бандаловски. Сега трябва да има вече един жълт картон. Този футболист номер 10, Бобан Стоянович, направи няколко поредни фала в нападение, след като загуби топката. Минава с устна забележка. Не ми влезе в опорния крак на Бандаловски. И колкото и да се извинява, не е много приятна ситуацията за защитника на Локомотив. Неточен пас. Разстрои се играта на Локомотив през второто полувреме. Разбира се, отбора не е спрял да атакува, не е спрял да търси гола, но така и не го намира. Вече повече от 70 минути игра. Има време. В футбола може да се вкара два гола и за няколко минути. Сега паса към Митев е задължителен. Балдова ли е задържана, беше пресиран там и от Стойчев. Златински. Към Дима Атанасов, отново неточен Златински. В тези по-лесни отигравания трябва да бъдем по-прецизни. В центъра на терена, да не се правят грешки. Да се подава топката, когато е на близко разстояние, с по-голяма прецизност. Оттам може да се получат грешки и бързи атаки на гостите, които да доведат до неприятности за нашата отбрана. Драгутинович. Като че ли око към мечу и Джила ще влезе в игра до 1-2 минути. А според мен е Саша Антунович човек, който трябва да бъде заменен. Поизмори се Саша и той поглежда и към място, където ще бъде извършена смяната. Явно знае, че ще бъде сменен. Засада. Сега е момента да бъде извършена смяната. Няма кой да сигнализира. Бързо изпълниха локомотивците и засада. Георги Марков тръгва напред. Преодолява Могуша. След това и Стойчев. Стойчев пак лежи. Пак нещо се опитва да проси време. Саша Антунович отново не успява да овладее добре топката. Саша Антунович е загубил кондиция, загубил е физическа форма най-вече, иначе футбол му е ясен, затова няма спор. Дали пък не закъсня тази смяна на Окука?
Бандаловски, също него Стойчев с топката. А Стойчев преди малко се държеше на заглавата центъра, но много бързо се е възстановил. Митев с Латински. Вляво свободен е Димо Танасов. Задържа с Латински. Абсолютно неправилно. Ето сега Димо получава. Добра игра на Димо Танасов. Сега трябва да чукне топката. Продолява. Четирима футболисти. Шутира крак на сръбски бранител. Сега Шпишич. Трябва да шутира Шпишич. И ми по-точно няма ли как да се насочи тази топка в сръбската врата. Излизат в чисти позиции футболистите на Локомотив. След като Димо Танасов навърза няколко човека. Ето сега беше. Ето тук беше момента. Избра го Шпишич. Естествено, Саша Антунович напуска на неговото място Владимир Джилс. Но изневерява мерника на Шпишич. Направи трите промени, трите смени окока. Дано да донесат нужния резултат. Засада на Стоянович. Джилас вече е вкарала гол в Евротурнирите. Това се случи в двобоя срещу румънски Оцело от миналогодишната кампания, когато Локомотив спечели с 3 на 1 на стадион Българска армия. Именно тогава Джилас вкара така важния... И тогава той се появи като резерва и вкара така важния трети гол за Локомотив, след като румънците върнаха 1-2. Сега ни трябва 2 гола. Балдовалиев. Балдовалиев! Шут на Балдовалиев. Слаб удар точно в ръцете на Граховец. Шпишич. Добре градира Шпишич, след това извършва нарушение. Преди да го извърши обаче, Харватина бе задържан от футболист на Борец. Милованович прави втора смяна. Играта напуска футболиста с номер 8 Милош Стойчев. Това се случи в първия двобой. Дали няма да получи жълт картон Милош Стойчев? Да видим сега кой дали ще го догони. Подкани го да излезе по-бързо. В игра се появява Боян Павлович, човека, който ни огорчи в първата среща. За мен беше странно това, че Павлович не започна матча. Той като външен халф в Смедерово доста ни затрудни, не само, че отбеляза гола. Сега го виждам, че застана в лявата зона, в Смедерово действаше отдясно. Могоша сега с топката, Павлович отляво я иска. Могоша задържа, изпусна момента да шутира, комбинира със свой съотборник. Това беше Стоянович, той шутира право в кръка на локомотивски бранител. Сега трябва да организираме бърза атака. Митев. По крилото трябва да подаде на Джилас. Вместо това атаката се забави. Малко повече от 10 минути до края на редовното време. Локомотив Бора Чачък 1-1. Така се нуждаем от едно попадение, за да ни вдъхне още повече сили в минутите до края. Чиста игра на Георги Марков. Дали ще се възползва? Георги Марков извежда Джилас. Джилас дали... Има нарушение. Има нарушение на Джилас срещу Бован Дмитрович. Съгласен съм. Само, че какво спа страничния арбитър, а да чака Джилас след това да отнеме топката. Ето тук беше момента, както го изблъска. А може би, ето чак в този момент Свен Инге Викен дигна флага, което изнервя допълнително обстановката. Иначе имаше нарушение на правилата от страна на Джилас. Трябваше веднага да се реагира. Всичко това безкрайно много изнервя футболистите, особено когато се гонят голове. Гони се обрат. Джилас сега отнемат на топката. Доста остър фаул на Шпишич. Трябва да внимава Харватина. Има един жълт картон вече, за да не бъде изгонен.
Чиста игра на Балдовалиев. Ето сега трябва да се възползвам от ситуация като тази. Балдовалиев. Добре надясно към Митев. Той се затвори малко. Все пак атаката продължава. Димо Атанасов, Димо Атанасов. Не стига топката до Джилас. Бързат локомотивци с латински. Бандаловски. Центриране за Джилас. Скача там сръбския вратар. Изчиства Игнатович. Сега вече е центриране към наказателното поле на борът са оправдани, тъй като там е вече Джилас, който е доста по-атлетичен от... Ето сега, интересно какво ще отсъди съдята. Ще отсъди свободен удар. Няма да отсъди дуспа, разбира се. Вън от съмнение, че това нарушение беше на около метър преди, пред наказателното поле. Но пък Свен Одвар Моен, който иначе... Ето го нарушението. Свен Одвар Моен. Защо не показа жълт картон на Антич? Защото е над тези неща, разбира се, норвежкото лъвче. Виждате го какво сега построява стената. Ако има справедливост, трябва да отбележим при тази ситуация. Заучено положение. Е заучено, но не изпълнено по най-добрия начин. Нарушение, нарушение. Ползвано от Локомотив София. Нарушението беше от Димо Атанасов на Лазович. Златински. Няма да коментирам изпълнението на Христо Златински. Недобро включване на Златински като смяна. Виждате го близък план. Иначе той може повече. Определено показва го е. Твърд титуляр. Днес не бе такъв. Но когато трябваше да помогне, не го направи по най-добрия начин. Сега ще спечели най-вероятно този въздушен двубой. Точно така. Митев Джилас. Няма нарушение с Джилас. Стъпи на топката, няма спор. Това, което прави впечатление, е, че сърбите остават все така свежи. Нарушение с Комогоша. Георги Марков сега си скарва жълт картон за пререкание с арбитъра. Стара слабост на българските футболисти. А Свен Одвар Моен се прави на интересен и привиква Георги Марков да дойде близо, за да му покаже жълтия картон. Определено, определено този съдия развали днешния матч с двете си отсъждани от първото полувреме. И определено повлия на крайния резултат. Не го казвам от патриотични чувства, ами го казвам, защото съм твърдо убеден в това, което видях в многобройните повторения и по време на прякото предаване на първото полувреме и по време на паузата, която имах възможност да ги видя още 3-4 пъти. Това се прави. България няма футболния авторитет в Европа. Как да го има, като съдиите непрекъснато си ваят един на друг кирливите ризи. Явно има такива. Хваща атакът за Ферович към Димо Атанасов. Центриране за Джилас. Той не е там. Бандаловски, Митев. Отново Бандаловски. Изпреварено. И сърбите ни притесняват с бърза атака чрез Павлович. Но доброто пласиране за Ферович му помага. Нямат много време локомотивци. Митев. Е-е-е.
поредната съдийска ванта за, за сръбските футболисти. След като Лазович определено прибра с краката си топката, трябваше да бъдат свободен удар за Локомотив. Преди това, за преди това става въпрос. Иначе наистина Митев е изкарал фаут. Георги Марков, Локомотив, е пред отпадане от тази годишното издание на европейските клубни турнири. Дима Атанасов. Удар на Митев е точно в ръцете на вратаря Граховец. Това беше много важен момент в матча. Сега, ако топката беше влезла, можехме да опитаме някакъв финален штурм и да стигнем до щастлива победа с 3-1. Не бих казал, че тя няма да бъде незаслужена. Отбора на Локомотив тотално надиграва своя съперник и макар, че второто по време не показва играта си от първото. Мисля, че заслужаваше да бъде крайен победител, но по субективни и обективни причини отбора на Борец е на крачка от класиране за първия кръг в турнира за купата на УЕФА. Там съм сигурен, че отбора на Борец просто ще се поразходи за някоя дестинация и ще се прибере да си участва в сръбското първенство. Тъй като класата на отбора на Борец е много по-ниска, когато говорим за първи кръг в турнира за купата на УЕФА. Но трябва да признаем, разбира се, че нашия съперник днес в този матч се бори с всички усилия, най-вече с в защита. Трябва да признаем добрата игра на централните бранители Игнатович и Боба Дмитрович, които определено през второто по време обезличиха Саша Антонович, който вече не е на терена, а продължава да си върши работата все така добре. Изчака съдята да не отсъди засада, да види дали Могоша ще подгони топката, тъй като Стоянович беше в положение офсайд, но пък той не понече да играе с нея. Локомотивци атакуват. Димо Танасов. Златински! Засуети се Златински. Легнат Драган Драгутинович и отново блокира неговия удар. Много добра игра на Дмитрович. Павлович. Пресиране там от Данил Митев. Отнеха все още не са, но самоотвержена игра на Бандаловски. Сега ще получи жълт картон Бандаловски. Влезне в краката на футболиста на Борец, който лежи сега на тревата. Ето вижте как стана това. Да, няма спор. Остро влизане на Бандаловски, заслужен жълт картон. Когато наистина не играеш по правилата, когато играеш грубо, трябва да бъдеш санкциониран. Няма спор. Пети жълт картон за футболист на Локомотив София. Това едва ли има някакво значение, тъй като отбора на Локомотив София ще преустанови своето участие в турнира за купата на УЕФА. Ако направим малко по-трезви анализи, сега в края на този матч, разбира се, под състоянието на леката емоция това е малко трудно, но трябва да отчетем все пак факта, че отбора на Локомотив София до голяма степен изгуби общата битка в Смедерово. Там, когато трябваше да се подкове с един благоприятен резултат, Локомотив София направи задачата си трудна. Направиха, разбира се, всичко възможно футболистите на Окука да заличат този пасив от един гол. И го сториха през първото полувреме, когато играха блестящо. Сега да видим дали чудото все пак няма да се случи. Димо Атанасов, центриране! Няма да стигне топката до Джилас. Прехвърля Балдовалев. Заферович. Заферович надясно към Митев. Всеки момент очаквам да видя табелката с допълнителното време. Ето това е мал шанс Греда. Греда не очакваше и сръбския вратар. Мислеше, че топката ще излезе в фаут.
И в крайна сметка тя се удари в гредата след този удар на Даниил Митев. Още веднъж то беше центриране по-скоро. Отказа се да играе Джилас. И в крайна сметка и Фортуна не е с нас днес. Не може да направи и Милованович третата си смяна, тъй като играта не е спряна. Сега да видим Митев, защо изчака, защо изчака. Първият момент Митев, а не влезна остро в това стълкновение. Сега ще бъде извършена смяната, която ще спечели време в последната минута на този двубой. Връщам се към опита за някакъв анализ, който ще се опитам да направя. Казах ви вече, че Локомотив до голяма степен изгубил битката в първия двубой. До голяма степен Локомотив се опита да заличи представянето си от първия двубой с това, което показа през първото полувреме. Третата смяна в състава на Локомотив на Бора Чачев, Чачев е факт. Играта напуска Марко Могоша. Добри негови действия днес. Добра игра на Могоша на негово място. Футболиста с номер 7. Иван Джокович. Локомотив тотално надигра своя съперник през първата част. Изпусна много положение. Дуспа не бе отсъдена в наша полза. Дуспа така бе измислена. Казвам го с цялата си отговорност на човек, който все пак се занимава с футбол. Сега да видим тази атака на сърбите от дясно. Центриране е неточно за Павлович тази топка. Той сега ще играе с нея. Крайна сметка сърбите, ако не друго, то поне печелят време в тези разигравания. Ето го Джокович. Първо съприкосновение на току-що влезе Джокович. Карнинът сега, затворен от Бандаловски. Той не бърза. Но до голяма степен тези отсъждания на съдята повлияха на изхода на двубоя. Все пак през второто полувреме Локомотив София се опита да продължи с играта си от първото. Беше му определено трудно срещу сгъстената средска отбрана. Пак ви казвам, отбора на Бора Чачък показа дух, показа самоотверженост и добра игра в отбрана. Без паника, без някакви стихийни действия и без хаос. Тотален провал на Златински с неговото включване в игра. Сега ще има пореден жълт картон. Той ще е за Кристиян Добрев, капитан на Локомотив София. Това обаче няма никакво значение. Шести жълт картон за футболист на Локомотив София. Локомотив София отпада от турнира за купата на УЕФА. А и след този матч мога да кажа, че Локомотив София е класен, по-класен отбор от борец, но така е в футбола. Не винаги по-класен отбор може да продължи напред. Този гол на борец в 39-та минута, тази 37-та, простете, тази дуспа, която съдята измисли, прекърши Локомотив. Съвсем друго щеше да е, ако резултатът се бе запазил от първата част. Това е всичко, уважаеми зрители. Голистите на Бора Чачък ликуват. Този човек, който виждате, до голяма степен предреши изхода на двубоя. Надявам се да чуем Драгомир Окука, главни наставник на Локомотив София. Това е първия гол, с който Локомотив поведе. Играта на Локомотив беше като по ноти през това първо полувреме. Много разнообразна, много бърза, много динамична. За съжаление, не така резултатна. Нямаха и късмет футболистите на Локомотив София. Да чуем сега Драгомир Окука. Според мен, преди да Владимир Цингилев да му зададе няколко въпроса, аз мисля, че днес сръбски специалист показа, че може да